в Виленския Балкан сърцето тупти. Само на 10 километра от града откриваш своя рай, намираш свобода. Мераклийската къща, дом далеч от домът, за приятели, семейство, уют и топлина. С мерак е правена, за теб е сътворена, почивката тук е благословена. Басейн, джакузи, сауна гореща, това не е просто случайна среща.